моя речник думата недовършено липсва. Хората ме познават като човек на справедливостта. Обичам да подавам жалби към различните институции, свързани с замърсени места, дупки по улиците, опасни сгради. Обикновено си пиша в едно малко тефтерче какво точно съм свършила, кога, дата, на кого и телефон съм звъннала и съответно винаги търся отговор. За да се чуе силния глас на България в Европа, ни трябва работещ и сплотен екип. Такъв, който застава и защитава каузите на страната си. Точно такъв е екипа и на ГЕРБ. Искам България, в която хората да искат да се завръщат, която е гарант за мир и просперитет, както на Балканите, така и в Европа. Искам децата да обикнат и да защитават природата. Като майка на три деца, много държа да бъдат въведени повече политики за проблема с раждаемостта. Време е да вдигнем оборотите и да изградим по-добро бъдеще за страната ни. Това ще стане само чрез подкрепата и работата ни с европейските партньори. А нас Европа ни чува. Купуването и продаването на гласове е престъпление.